петък е време за спорт в нашето предаване и традиционната ни рубрика Спорт и бизнес с Веско Коларов от сайта GoBG. Веско, здравей! Здравейте, Диди! Тази сутрин говорим за футбол и за предстоящото дерби на Манчестър Сити срещу Юнайтед. Какво да очакваме? Да, полза за темата изказване на менеджера на гражданите Пеп Гвардиола миналата седмица, когато каза, че Сити не печели толкова много заради парите, които се наливат в клуба. Дали е така или не е така, всеки може да си направи изводите, но в момента Манчестър Сити и Манчестър Юнайтед делят първото и второто място в английската висша лига. Гражданите имат прединал 14 точки на върха и само чудо може да ги спре по пътя към титлата. И това не е голяма изненада, ако погледнем и цените на двата отбора. Сити натвърда сумата от 1 милиард евро, докато отбора на Юнайтед оценен на малко над 738 милиона евро. Но интересното е, че червените дяволи спечелиха 4 от последните си 6 гостувания на Етихад във всички турнири, включително и последните две. Но проблема пред отбора на Оле Гунър Солскер през този сезон в дербията, отбелязването на голове. Юнайтед има само един вкаран гол срещу съперници от топ 6 в английската висша лига. И той падна от дуспа при загубата с 1-6 от Тотнам на Олд Трафорд през есента. 4 или 5 пъти, ако не се лъжа точно колко беше, Юнайтед направи нулеви равенства в дербитата, така че въпреки първото място на Сити и голямата предина, все пак Юнайтед не бива да бъде отписвана при гостуването си на Етихад. Кой от двата отбора, Веско, е по-скъп и какви са перспективите пред двата отбора? Както казах, вече Сити надали ще изпусне да си върне трона в Англия, след като миналата година го отстъпи на Ливърпул. Най-скъпият футболист от двата отбора е Кевин Дебройн, който е оценен на 120 милиона евро. Следва Рахим Стърлинг на 110 милиона евро. Номер едно в този показател от състава на Юнайтед е Бруно Фернандеш, който в момента струва 90 милиона евро. Интересното при португалския национал, който се превърна в голямата звезда на Юнайтед през последната година, е, че също така, че няма нито гол, нито асистенции срещу отбор от топ 6 в висшата лига. Той има много голови, много асистенции, но всички те са срещу по-непретенциозните отбори. Ако въобще отбор в английската висша лига може да бъде определена по такъв начин, че втория най-скъп футболист в Юнайтед е Маркъс Рашфорд, той струва 80 милиона евро. Третия Пол Погба оценен на 65 милиона евро. Френският национал обаче пропуска дербито заради контузия, иначе най-скъпите футболисти в двата отбора може да ги видите в табличката, която сме приготвили в GoBG. Какви рекорди могат да подобрят след този двубой футболистите? Сити се намира в фамозна серия от 21 поредни победи във всички турнири. Това наистина може да спокойно да определим като лудост, след като отбора беше на пето място в висшата лига в началото на годината. Но сега гражданите са буквално неудържими. От 15 декември до момента са спечелили всичките си мачове. Наистина страхотно постижение. В момента отбор е само на две победи от рекорда на Байер Мюнхен, който записва 23 последователни успеха между февруари и септември миналата година. През 2014 година Реал Мадрид постига 22 поредни победи, така че Сити иска да подобри постижението на баварците. Тук трябва да отбележим, че статистиката се брои от 2000-та година на само това ще пете големи европейски първенства на стария континент. Но от другата страна Манчестър Юнайтед, който се превърна в петия тим в историята без загуба в 14 поредни гостувания. Два пъти го е правил Арсенал, поведнъж е Лийдс и Ливърпул. Веско, от английската висша лига към Купата на България. Вчера беше теглен жребият за четвърт финалите. Кой срещу кого се изправя? Да, вчера се изтегли жребия. Най-интересен сблъсък е между Лудогорец и Локомотив Пловдив, който спечели турнира в последните две години. Двата отбора ще се изправят един срещу друг в Разград. Разбира се, Лудогорец е фаворит преди ми матча, но смърфовете не бива да бъдат отписвани. Както казах, те вече спечелих последните две издания на турнира, плюс това поведиха Лудогорец в Разград за суперкупата на България преди началото на сезона. Друг интересен сблъсък е между Слави и Левски, най-старото столично дерби. Ще го гледаме за купата на България. Ако не се лъжи, те за първ път изправят един срещу друг в турнира от онзи паметен финал преди няколко години, когато белите спечелиха след изпълнение на дуспа. Останалите двойки противопоставят ЦСКА Ботевратца за втора поредна година. Те играят един срещу друг на четвърт финалите за купата на България. Матч отново на българска армия. Последната среща между ЦСКА 1948 и Ярда Кърджали.
И накрая, какво ще предстои през почивните дни от света на спорта? Като сме на тема български футбол, да кажем, че ЦСКА се изправя срещу Локомотив Пловдив в дербито от нашата от българското първенство, разбира се. Бруно Крапович за първи път ще излезе срещу бившия си отбор Локо Пловдив, с когото спечели двете купи на България. Иначе предстоят много интересни събития, както в зимните спортове, купа Дейвис в тениса. Всичко най-интересно, разбира се, може да се намери в GO.BG. Много ти благодаря за акцентите. Всички новини от спорта четете в сайта GO.BG. Веско Коларов беше това. Продължаваме след реклама.